И така, здравейте хора, аз съм Мудия и както виждате, днеска ме виждате в голям екран първо и второ, пичове. Искам да ви кажа една добра новина. Първата добра новина е, че достигнахме 100 абоната в моя канал. Това за мен е просто, пичове, е много голямо нещо. Това значи много за мен. Първо, защото това са 100 човека. Айде, една част от тях са хора, които ме познават и приятели и познати и така нататък. Обаче, по-голямата част от тях са хора, които не ме познават и просто са абонирали, за да видят как ще се развие по-напреде и какво какво ще очакват от мене, какво ще видят от мене. Това за мен е наистина много ми показва на мене и ме мотивира да правя клипове и да ви ги качвам най-вече. Защото аз мога да ги направя тия клипове, обаче ако примерно видя, че нямат гледания, нямат интерес, не съм длъжен да ги качвам, нищо не ми пречи да ги кача. И да, като цяло много е яко това, много яко, чувството е адското. 100 абоната, представям си хората, които имат повече абоната от мен, защото те са вече много такива хора. Какво е чувство, обаче се надявам аз да го изпитам, когато стане, когато се случи това нещо. Сега подготвил съм ви една изненада за тия 100 абоната и тази изненада ще е, преди един месец някъде ви бях казал, че ще направя ревю на лаптопа. И това ревю настъпи. Вие това ще го видите от заглавието, между другото, аз съм го написал в заглавието това. Ще ви направя едно обстойно ревю с бенчмаркове на компютъра, на лаптопа, и се надявам то да ви хареса и като цяло, да, това ще е. Добре, нека направо преминаваме към ревюто. Така, здравейте хора, ето намирам се вече в ревюто на лаптопа. Модел на лаптопа е Lenovo Y5070, като дизайна му е много красиво направен и доста така изтънчен, понеже ако сте гледали някоя друга ревю на лаптопа, ще знаете, че има много предишни версии на лаптопа, като в тази версия на лаптопа не са подобрени чак толкова много неща, но пък от Lenovo отново са постарали да не се изложат, като както виждате на снимката се виждат извитите и пречупени линии на лаптопа, много яката надраскана повърхност, която изглежда доста яко, когато приведете така надолу лаптопа на светлината, и като цяло лаптопа е наистина много як като дизайн, обаче като параметри той притежава Intel Core i7 4720HQ с 2,6 ГГц тактова честота и технологията Haswell AMD, като той притежава също 6 МБ кеш и е с 22 нанометровата процесорна технология, като му е нужно захранване от 47 W, както на повечето Intel процесори. Притежава 8 ядра, като 4 от тях му са реалните. Има също така и 8 треда, 8 нишки, което е много добре за самия процесор, все пак това е i7. Също така притежава и Hyperthreading, което Hyperthreading, като знаете, ви помага много, ако обработите видеа и като цяло ако включите повече от една програма наведнъж към процесора. Дънната платка е някоя дънна платка, която си е на Lenovo 20378, като бъс тайпа му е тук BSLK, някакъв реалната честота на дъното, т.е. не на дъното, а на шината е 100 МГц, а ефективната също е 100 МГц. Шината е Dual DDR3 SDRAM, което ще рече Dual Channel, двоен канал, буквално преведено от английски, DDR3 RAM памет 128 бита и както знаете DDR поддържа 800 МГц.
цяло това е за дъното. След това, пичове, притежаваме 8 ГБ RAM памет, като казах преди малко от дъното, тя DDR3. Щом дъното поддържа DDR3, не може да сложим DDR4 RAM памет. Та DDR3 RAM памет, която е 1600, бъркам се, на 1600 МHz работи. Чипсета, както ви казах, е Haswell. Максималната RAM памет, която може да поеме дъното, е 32 ГБ. Да. След това видеокартата. Значи видеокартата NVIDIA-та GeForce GTX 960M, пичове, DDR5 с 4 ГБ RAM памет. Това е една от най-яките видеокарти, макар че вече е много стара и почти никой не я използва. Тя си всъщност една много бюджетна видеокарта, макар че в момента има и видеокарти, които са по-бюджетни от нея от 10-то поколение, това е друг въпрос. Когато взимах аз лаптопа, тя беше тя като най-бюджетната и като цяло, да. Имаме хард диск, който ни е 1 терабайт на Toshiba на 5400 RPM работна честота, SATA 3 и да, това монитора, той е на LG Philips, който монитор е 15,6 инча LCD Full HD матов дисплей, което нали, е едно от най-важното за един наистина изключително як гейминг, изключително яко изживяване в гейминга. Друго. Поддържа резолюция 1920 на 1080p. Гамата му е 2.20. Клока на пикселите е 138,70 МГц и производителите са LG, както казах. DirectX 11, да, DirectX 11 поддържа Max. Лаптопа има доста голяма дължина на разтвора, както виждате, доста може да се отваря назад без това да е проблем за него, нали, някакъв. Ето, тук може да видите, че лаптопа има червени контури на клавиатурата, което е самата подсветка на лаптопа. Значи подсветката на лаптопа е на две степени, първа и втора и изключена. Като гледате е така лаптопа под някакъв ъгъл, се виждат червените линии отдолу, но когато включите подсветката вечерта е наистина много яко. От лявата страна имаме един порт за зареждане на лаптопа, имаме един обикновен LAN порт, имаме един HDMI порт, в който може да включим още един монитор към него. И аз мисля да го направя това след време, пичове. Имаме два USB порта 3.0, най-новата версия, и като цяло това е от лявата страна. След това от предната страна имате индикаторите за включен лаптоп, за зареждане на батерията и самия индикатор, когато е заредена батерията, ви свети в бяло, когато е под 80% свети в бяло пак и премигва, когато е под 20% започва да премигва в червено и когато падне под 10%, мисля, че беше, започва да свети в постоянно червено. От дясната страна също имаме някакви портове, значи имаме един порт най-отдясно, който е този за защита на лаптопа от кражба, не знам точно как се ползва. Имаме едно USB портче 2.0, което може да включите мишката, примерно, ако решите, или от другата страна също може. Предлагам ви и ви предпоръчвам да включите в порта 3.0 мишката, за да може да ви това по-бързо, да ви по-бърза. SD карт порта, имаме един общ жак за слушалки и микрофон, което аз не харесвам, понеже не мога да си включа и двете неща едновременно. Ако включа само микрофона,
не могат да работят като цяло слушалките. Ако включа пък само слушалките, мога само единствено да слушам музика, което е тъпо. И то последния жак, тия от магазина ми казаха, че може да си включвам там микрофона, обаче не може. Този жак не е предназначен за това, този жак е предназначен за друга цел, която е примерно да си включите нещо друго с жак, което се включва медийно. Това е пичове самия лаптоп. Надявам се това ревю да ви е харесало. Аз бях Лудия, ще се видим в следващия клип и да, чао!